За едни тя светица. За други вещица. Каквато и да е, баба Ванга е най-известната българска пророчица, а това са пет от нейните най-известни предсказания. В това видео ще ви представим пет предстоящи и вече сбъднати предсказания на Ванга, а вие сами преценете дали да вярвате в тях. Но преди това, звездите ми говорят, че ще оставите един лайк и ще се абонирате. 11 септември. Страх, страх. Американските братя ще паднат на калвани от птици железни, вълци ще вият от храста и невинна кръв ще се пролее като река. Това предсказание на Ванга е направено през 1989 година и мисля, че всички се сещаме точно за какво става дума. На 11 септември 2001 година два самолета на Ал-Каида се врязват в кулите-близнаци в САЩ, заради което умират хиляди невинни хора. Американските братя ще паднат, което веднага препратка към кулите-близнаци в Америка, на калвани от птици железни, със сигурност става дума за самолети, освен ако някой не вярва наистина, че има железни птици, които кълват хората. Вълци ще вият от храста. Да не забравяме, че когато станаха терористичните актове в САЩ, президент беше не кой да е, а Джордж Буш. Буш на български се превежда храст. Според мен този терористичен акт е можел да бъде избегната, ако американците си правяха труда да научат малко по-добре български да прочитат какво е предсказала баба им Ванга, вместо да ходят да ловят железни птици. No, Mr. President, we didn't find any metal birds in the sky. I think the old lady's got insane. Oh, shit. Животните ще станат като растенията. Според прогнозите на Ванга, малко преди смъртта и в началото на 21 век, хората ще спрат да сеят и да жънат, а само ще отглеждат всичко. Животните ще се плодят като растенията, а растенията като животните. Това казва тя. Е, в днешно време всички добре знаем, че когато отидем в магазина, плодовете и зеленчуците наистина са доста генно модифицирани, в тях има голяма част животински гени и всичко това се прави с цел те да бъдат по-големи, по-апетитни, по-цветни и така нататък. Така че отчасти, за жалост, тази прогноза е по-скоро сбъдната. Слава богу, за сега обаче все още не се налага да поливаме кокошки, но не се знае. А представяте ли си какво ще бъде в бъдеще? Обич, отивам до магазина, искаш ли нещо? Вземи ми тази банана. Окей. Това за какво ти е, бе? Знаеш как хапят? Убийството на Индира Ганди. Ще я погуби роклята й. В дима и огъня виждам оранжево-жълта рокля. Това предсказание е направено още през 1969 година и се смята, че с него Ванга е предсказала смъртта на индийския министър-председател Индира Ганди. Ганди е застрелена от охраната си през 1984 година. Готвала се за много важна среща и е решила да облече любимата си оранжево-жълта рокля. Но защото бронежилетката, която е носила по принцип е разваляла линията на роклята й, е решила този път да не я слага. Казвам ви, момичета, суетата ще ви погуби. Искам всички да живеем в един свят с мир, разбирателство, любов и... Спокойно! Баба Ванга, ме предупреди! Лекарство срещу рака. В началото на 21 век човечеството ще се избави от рака. Ще дойде ден, когато ракът ще бъде окован в железни вериги. Силно се надяваме това предсказание на Ванга наистина да се сбъдне. За сега, за жалост, то все още е само предсказание, но тези, които тълкуват пророчеството на Ванга, смятат, че лекарството, което един ден ще бъде създадено против рака, ще бъде изградено основно от желязо. Елемент, който все повече липсва в човешкото тяло. И така те обясняват изречението, рака ще бъде окован в железни вариги. Дано да е по-скоро. Атомната подводница Курск. Курск ще остане под водата и целият свят ще го оплаква. Това предсказание, направено от Ванга през 80-та година, е било посрещнато с доста присмех. Защо? Курск по принцип е град в централна Русия, който е доста далеч от всякакви морета, океани и кой знае колко големи езера. И всички сте си казали, е как ще потъне този град под водата, та дъртата съвсем изкофяла. Обаче, Курск също така е името на една от руските атомни подводници. На 12 август 2000-та година, 20 години след като Ванга е направила това предсказание, атомната подводница Курск претърпява фатална авария вследствие на гръмнало дефектно торпедо и всичките 118 души на борда загиват. А самата подводница потъва на дъното на океана и, както Ванга е казала, остава под водата и целият свят до ден днешен ни оплаква. And it's gone.
Това беше нашата класация. Ако ви е харесало видеото, харесайте го. Ако искате да гледате предишното видео, натиснете тук. Ако искате да не изпускате нищо от нашия канал, абонирайте се. Аз съм Ивайло. Аз съм Християна. А ние бяхме Айде, Айде БГ!